Здравейте на всички мили хора! Преди да се е препълнила двойно, тройно и четворно турбата с нещата, които съм събрала до момента, решавам, че сега имам някакво време и ще направя видео за редовната поредица с празни опаковки. Затова стартираме. Тук съм приготвила всички маски за лице, патчове, очи и така нататък, които съм изхабила през последните седмици и месеци, не знам. Като няма да се спирам подробно на всички, за мен те са доста сходни и няма, може би, някой, която да е изпъкнала спрямо останалите. Тук са пачове за под очи, както може да видите. Имам от Балея, от Sense, тези са купувани от магазин за периодни препарати и козметика. Това беше се паднало в някаква Белбокс кутия. Между другото ще видите много неща, може би от Белбокс или някаква друга подобна бюти кутия, тъй като аз съм фен, събирам си, или поне бях фен на Белбокс конкретно до преди няколко месеца, но спрях абонамент и тествам други възможности. Нищо особено, не знам дали трябва да очаквам някакви чудеса, просто освежават и хидратират и така леко охлаждат зоната на около очите и много ми харесва самото усещане, затова си ги купувам. Докато маските за лице, които ще видите тук, като цяло не са нещо кой знае какво. Аз обожавам шит маските. Това е за мен този тип, който най-бързо се нанася, най-бързо се маха и няма нужда от допълнителни изплаквания, престоявания и така нататък. На Балея са страхотно предложение. Ефтини са, имат разнообразие, миришат приятно. Единствено тази, мога да кажа спрямо тези, че се различаваше с консистенция, беше с една такава млечна, бяла, усещаше се като хидратант и мирише приятно. Не бих казала, че някой от тях изобщо е миришел супер естествено или така изкушаващо. Леки са им ароматите, не са нещо натрапчево, така че да. И тук имаше едно нещо, което се падна от Clarins като тестер. Мисля, че беше едното беше околоочно, другото честно казано не знам. И двете са, мисля, че за около очите. Но като цяло едното ми се стори доста мазно, поне на мен не ми се отрази добре. Мисля, че за очите беше окей. Аз там нямам проблем, но за лице ми идваше малко мазничко, така че наистина не съм се интересувала в дълбочина какво прави, какво трябва да очаквам, но самата тежест върху лицето не ми хареса. На вид лентички за устни и за лице. Като цяло само вид ми вършат работа. Пробвала съм и други по-евтини марки, но или накъсват много косама, или самия восък не прилепва добре и при отлепването на самата лентичка нещо се случва, не мога да си го обясня. Само те успяват да си свършат работата. Това беше някаква маска за крака. Между другото не съм много така веща по тази тема с маските за крака. Имам кремове за крака, но маски не си правя. Това ми беше интересно, защото беше като шит. Нахлузваш го като чорап и трябва да престоиш известно време. Да, но доста омекотява крака. Ако ви се занимава вкъщи, да не мърдате, да обикаляте много, слагате си го 15-20 минути, нахлузвате един чорап отгоре да не мърдат, защото са в такива шумящи чорапи. И така. Следващото нещо, което ще извадя, въобще няма да ги сортирам, хващам ги по съвсем случайен ред. Маска за коса от Дева. Абсолютен буклук. Понякога давам шанс на българските марки, защото, не знам, хващаме някаква носталгия от преди много години в детството ми, в ученическите ми години. Винаги сме подхождали към по-бюджетните марки на пазара и Дева беше една от тях. Тази маска, за жалост, макар и голямо количество и ефтина, нищо не свърши за косата ми. Имам чувството, че само се загубих времето. Не мога да я похваля.
Имах шампуан на Дева, който за жалост не виждам тук, който ми хареса, ще пробвам после да го изровя. Така, имам доста душ гелове. Така, имам един от тази марка на DM. Между другото не знам какво ме подхлъзна да си го купя. Може би в магазина ми допадна аромата, но вкъщи с течение на времето почна да не ми харесва. Мирише ми на буквално треволяк, някаква лимонна трева и частично малко малинки, някакви горски плодчета, но много бързо ми писна. Palmolive, някакъв Limited Edition, много ми хареса. Приятен аромат. Palmolive винаги имат... в повечето случаи ме очароват. Това е един душ гел на Liren от магазин за перилни препарати. Мисля, че пак го бях взела с цитруси. Мирише много хубаво. На някакъв абсолютен коктейл от цитруси, на нещо конкретно, да кажеш само портокал или само лимон. Някаква смесица от лимони, портокали, грейпфрути и манго. Много, много хубав за лятото. И не е много скъп. Това беше с глава, мисля, и бровинки. Много приятен също летен аромат, но с слабо се усещаше върху кожата, така че след като излезете от банята няма да има много помен от него. За сметка на това, бестселър от Palmolive, който си купувам за не знам кой път. Просто винаги класическите им серии ще са над всички останали за мен. С мед и мляко, уникален аромат, супер се усеща под душа и след това се запазва аромата върху кожата. Има ли друг душ гел? Нещо, не мога да ги изровя. Този беше от Lily. Не знам дали беше Limited Edition, да, беше. С джинджифил и някакви, не знам, джинджифилени кексчета или нещо от сорта. За мен миришеше по-скоро на джинджифил, отколкото на нещо сладко. Ако трябва да сравнявам, нали, коя миризма повече излизаше на първи план. Леко имаше аромат като на фанта, което е странно. Не знам, поне така на мен ми се усещаше. Не беше лош, но да, за тези пари не е нещо извънземно. Също бестселър от Балея, това е с мед и мляко. Отново, да, на вълна мед и мляко съм напоследък. Същото очарование като Palmolive, нямам особена, не знам, нямам оплакване. Като усещане и двата много ми харесват, бюджетни, хубаво миришещи, достъпни и така нататък. Не знам дали виждам други душ гелове. Виждам едно нещо тук, което май не е душ гел. Това е лосьон за тяло. За жалост се разделям с него почти пълно, защото срока му е изтекал на 100%. Не знам защо не успях да се спогодя с него. Аромата не беше лош, но не знам, просто самата аз не обичам да ползвам толкова често лосьони за тяло. Много бавно ги хабя и на някои им свършват сроковете. Този майче и трудно попиваше. Не знам, не мога да дам обяснение защо не съм го изхабила. Това е нещо за тяло. Какво беше това? Скраб, мисля, че да. Това съм почти убедена, че беше от Bellbox кутия. С грейпфрут, ако не се лъжа. Аромата беше слаб, не беше натрапчив, като частици мисля, че не беше много едър. Ситни частици, деликатни. Като цяло не мога да кажа някакво положително или негативно мнение. Използвам го веднъж или два пъти в седмицата, поне такъв тип продукти. И не знам. Мога ли да го препоръчам? Не мога ли? Само мога да ви кажа как се усещаше. Не дразнеше кожата, не беше груб. Така че ако ви допадат такъв тип ненатрапчиви... Да. Следващото нещо, много набързо. Някакъв travel size мъжки душ гел на Douglas. Много приятно и хубаво мирише беше в един подаръчен комплект с шампуан, който още се използва от мъжа ми. Много свежо мирише и младежко.
и банята ухае. Доста време. Нещо, което искам да похваля, това за първи път го видях в банята на родителите ми. Майка ми си го беше купила. Тя каза, че от Лили. Виждала съм го май в ден. Беше около 10-12 лева някъде средна цена. Измивен гел за лице. С алое. Много ми хареса лекия деликатен аромат и най-вече как почистваше кожата. Запенваше се много бързо и лесно се изплакваше, оставаше кожата много мека. Не изсушава в никакъв случай и я виждам, че се е запасила с още 2 опаковки и в момента се чудя дали аз да не си купя, защото съм много доволна. Много добре ми се отразява на моята смесена кожа. Така, още нещо за лице. Отново от Bellbox кутия. Това беше гел с витамин С. Като аромат беше приятен цитрусов, леко така между мандарина и не знам какво, честно казано. Когато изсъхне, има някаква тенденция да се захароса леко, така остава, хваща коричка. Не знам какво означава това и дали е добре или зле. Доволна съм, що годе, изхабих си го, нямам оплаквания. За моят тип кожа се справи горе-долу добре, но не знам дали бих си го купила някъде на свободно в магазинната мрежа, ако се предлага. Следващото нещо е един скраб. Следващия скраб за тяло от Латифолия. Той беше с лавандула. Това е миризма, която аз не обичам. Абстрахирах се въпреки това от нея и мога да кажа, че доста добре хидратира и не свлича кожата, въпреки че беше с доста едри частици. Чувствително едри частици, сравнено с този скраб, който ви показах преди малко. Хубаво бурканче. Чудя се дали да не си го запазя, много е компактно. Имам от тази марка един крем за тяло, който много трудно хабя, аз съм ви казала, трудно ми да хабя такива продукти, и един балсам за устни от същата марка, със същия аромат, който не ми пречи, но честно казано за душ гелове и всякакви други ароматизиращи продукти не мога да се спогодя с тази миризма. Не знам какво е това нещо, мисля, че някаква маска за коса, пак от бюти кутия. Маската не беше лоша. Почти нямаше аромат. Омекотяваше, да. Спомагаше за по-лесното разресване. Но пак не е нещо вау, трябва да си го купите. В никакъв случай. Просто върши работа, колко да не си кажете защо си дадах парите, ако го купувам, нали, на свободно. Имам интимни гелове. В момента проверя дали няма някакъв друг. Но виждам тези двата за сега. Билка класическия, моя all time favorite. Винаги си го купувам пак. Просто казвала съм защо. Лактацит също е марка, към която прибягвам за разнообразие и която знам, че няма да ме разочарова, защото всичките видове съм тествала, с изключение на синия, който може би ако видя някъде по-натам, бих си купила за да видя и той как се справя. Този като аромат е флорален, те повечето ми решат флорално и леко. На Билка е малко по-силен аромата, но мен не ми пречи, даже ми харесва, аз обичам да усещам този аромат като цяло конкретно. Добре. Още две неща. И двете са за лице. Това е на Travel Size на Балея измивно гелче, което между другото много ми харесва. Когато пътувам някъде и не ми се носят цели бутилки, вземам такива. Винаги са ми удобни. Това е страхотно за смесена и нормална кожа. Много е леко, с много бегла миризма. Много ми харесва усещането на кожата след измиване и подсушаване. Това беше едно кремче за лице пак от Goodbox ми и Bellbox. Беше с някаква... Сега ще ви изложа с какво беше, но беше някакъв хидратиращ с нианцинамид и с шафран. Нямаше миризма. Това ми беше любимото нещо в този крем. Няма никаква миризма. И със сигурност не ми е изсушавал, не ми е отежнявал. Добре, така балансирано се справяш. Така че да, би го похвалила. Тук имам някакви неща. Къде са тук и шампуани? Къде дезодоранти? Да.
Сухи шампуани 2. Любимия ми на Батиста, този лилавия, винаги ще си го купувам за в бъдеще. Просто измежду другото ползвам и други. Защото не винаги го намеря навсякъде, пък и доста рядко е на добра оферта. Винаги е по-скъп от останалите. Чудно ли защо? Този не беше лош, имаше малко по-такава ориенталска миризма, но върши работа между другото. Някои батисти няма толкова абсорбиращ агент в тях, колкото имат тези двата. Този най-вече. Но лилавия е the best. Давчета, аз съм казвала, това ми е любима марка. Предпочитам класическите модели, отколкото плодовите, но понякога хващам нещо и бягам. И тръгвам да бягам. Следващото е нещо, което хвърлям пак от Белбокс. Един бронзант беше се паднал миналото лято. Виждате, че почти не е ползван. Просто това нещо... Аз не обичам да ползвам олия за тяло. И така не умях да го подаря на никого и мисля, че срока му вече не важи. Минала е година и ще го изхвърля. Просто това е една от причините да си спра абонамента. Понякога пускат страшно много еднотипни продукти, които не всеки човек обича и би ползвал. И общо взето, да. Отива си един крем за лице от Estee Lauder. Това е Day Wear сорбето им, което е с фактор 15 и уж има 72 часова хидратация. Не мога да кажа, че 3 дена мога да изкарам с него без да си измия лицето и без да го нанасям. Не мога... Винаги, всеки ден нанасям крем за лице, така че това е изключено. Хареса ми крема, но четейки ревютата и в YouTube и където съм слушала за него, хората са очаквали малко повече от това, което се предлага за цената му. Да, има много по-скъпи кремове за лице на Estee Lauder от този. Този е доста лек, подходящ за по-млада кожа, да, не толкова с цел изглаждане на фини линии и бръчки. Антиоксидантен е и е наистина съвсем леко предназначение. Става за 20 до 25, най-много до 30 годишна възраст. Честно казано, ако искате нещо по-интензивно, не е това крема. Мисля, че бях го взела от Снотино. Накъде да отидем? Мисля, че останаха предимно декоративни неща, но ето още един дав, един от любими ми с краставиците. Мисля, че виждам още две неща, които съм изтървала. От Belbox Balance Me Serum с ниансинамид. Миришеше на... не знам, на гадно. На спирт, на мъжки одеколон и не знам още какво. Кофти миризма, но хубавото поне, че не ми лепнеше, защото аз имам сега на свършване един друг техен от тази марка серум за лице, който лепне и освен, че не ми харесва и аромата, но този не беше чак толкова зле. Говорила съм ви в любимци за този продукт. В момента съм се запасила с още една опаковка, като този е с шипка и безсмъртниче, а другия, който си купих е с шипка и алоe вера. Свърших го наскоро, изкарах може би 5 месеца с него. Много съм доволна, привежда кожата ми в супер вид. Просто като я сравня с как е била предни години, с не до там добра подготовка и грижа, както нали, предполага този продукт. Много съм доволна. Той е като олио, който не омазнява, подчертан дебел, не омазнява. Дори лятно време го ползвам. Слагам го само вечер, свива порите, изглажда кожата и изравнява тена поне при мен. Ще видя сега с алоe верата какъв ще е ефекта, дали ще е нещо по-различно. Но много съм доволна. Варира между 30 и нещо до 45 лева, вече зависимост дали има промоции, защото често пускат в сайта. И промокодове. Мисля, че останаха предимно парфюми и декоративна козметика. Така. Свърши ми бонбон с малициката милкшейка.
Смениха опаковките, вече не изглеждат така, но това ми е един от любимите детски и невинни аромати, които мога да си мушна в чантата и когато просто ми се прииска да се напръскам. Апетитни, ефтини и да, сега съм си купила с чери гъм или нещо с череша, беше, не помня. Просто какво да кажа. Имам интереси към тези арабските, които сега са им направили нещо като реплика, между другото. Дали са на същия принцип, ще видим, нали, ще опра до тях. Това беше отливка от един арабски, мисля, че беше рейв, Woman рейв или нещо такова. Много приятен ягодов сорбе, летен, рефрешинг. Много хубаво мирише. Просто ми го бяха дали за тест. Много ми хареса. Младежки, сладникав, плодов и много готин е за лятното ежедневие. Woman Рейф или Латафа Рейф, честно казвам, дали беше точно Лана Латафа. Богинята в теб, мисля, че той беше в фаворити. От сайта на Giza Perfumes, той беше ролка и мисля, че копираше на не Dolce и Gabbana, мисля, че точно Dolce и Gabbana беше The Goddess. Просто е страхотен, не знам. За лятото може би ще идва малко тежък, но за есенно време ви съветвам, тествайте. Следващите неща. Този клип ще стане дълъг. Извинявам се. Просто не съобразих колко неща съм събрала. Два мъжки аромата. Всичките на Стрейт са супер. Мъжа ми си ги купува много често, просто защото никога не го разочароват с количество, цена и така. Този беше оригинала. Просто оригинал. Какво да ви кажа? Бестселър. Този е страхотен за лято. Cool Water на Давидов. Все още се комя за дамския на Давидов. Чудя се защо още не съм си го поръчала, при положение, че е идеален точно за сега, за лятото. Може би ще го поръчам. Много е лек, много е свеж. Има една такава леко лавандулова морска нотка, някаква леко солена нотка. Така че надявам се, че добивате представа горе-долу как бил хайл. Това е Alien на Mugler. Капачката ми се стопи по някаква причина. Дали от жегите, не знам, беше ли изложена на слънце, не се спомням, но просто нещо там с капачката спря да пръска и я махнах, сложих един заменяем пулверизатор, колко да мога да го изхъбя. Това е аромат, който или обичате, или мразите, просто е специфичен. За любителите на Mugler, може би той е, нали, бестселър. Разбирам и виждам защо. Аз обаче трябва да съм в настроение за да го нося, защото малко може да ми идва тежичък на моменти. Но който го знае, ще знае за какво говоря. Това е един страхотен зимен аромат на Jimmy Choo. Това не е оригиналния ми черничкия. Сега ще ви излъжа. Наистина ли си спомням как се казваше? Интенс версия или какво беше, но не оригиналния на Jimmy Choo. I Want Choo се казваше оригинала, този не знам. Мирише на богато, на женско, на... Боже, що за описание давам? Наистина мирише на жена, която знае какво иска, на увереност, на изтънченост, на лукс, на... Със сигурност не на някой на средна възраст, ако ме разбирате какво искам да кажа. Уха е уникално, усещала съм го по различни и по колежки съм го усещала и по познати. Просто не знам човек, който да не го харесва. Отново за студено време много добра алтернатива. Така. И мисля, че няма други аромати, затова вадя всичко свързано с... Да, гримове. Изхвърлям доста. В голяма степен някой с изтекал срок, останалите просто... Да. Изхвърлям с изтекал срок това червил на гланц, по-скоро на Риана от Fenty Beauty. Имам го от години. Просто в един момент започна да ми мирише странно и реших, че няма смисъл да го мъча повече. Иначе е уникален блясък, страхотно пасващ цвят на всеки тип цвят, устни и кожа. Да, разбирам,
защо хората харесват нейните неща, защото са помислили за всички тонове и подтонове кожа и като цяло са качествени продуктите. Много е хубав. От Sephora го бях взела. Свършвам. Изхвърлям нещо, което не е моето нещо. То е ползвано, но с много мъки, защото този златист хайлайтер просто не подхожда на моят подтон кожа. Аз съм с жълтеникава подтон и това ми прави лицето още по-бледо. Не ми отива, трябва да го нося някой с по-тъмна, по-мургава кожа. Дори лятото не мога да се спогодя с него. На есен се, между другото. Не, че не е пигментирано, но просто не е моето. Изхабих една очна линия писец на тази марка. Беше от Bellbox. Много, между другото, наситено черно. Супер беше. Много съм доволна. Нямам забележки. От това съм недоволна. Беше ми в разочарованията в едно от последните видеа. Просто това нещо си отиде, защото въпреки, че има страхотен цвят на шампанско, е супер тебищирено и не вади пигмент. И съм разочарована, че за 40 лева не получавам нищо. Отива си на Карл Лагерфелд един гланц, който е почти течно червил, защото е доста пигментиран гланц, но просто изтече му срока и замириса странно, отива си. По същия начин е това течно червил на Flormar, изтекал. Lip Paint на L'Oreal, изтекал с много кофти цвят. Между другото, не стои така кафеникаво, както на отвън. Отвътре е нещо по-лилавещо, някакъв все едно съм яла хора и не е за мен този нюанс. Отиват още едно нещо на Flormar, пак от същата серия, заминава си. Разочарована съм от тези на Golden Rose Long Stay. Миризмите им са ужасни, на някаква развалена мелба, изсушават устните супер много. Не знам дали са спряни от производство, но си тръгва. Той е изтекал. Изтекло е на Golden Rose едно от тези Velvet Matte. Виждате, че има още малко продукт. Много хубав цвят, много го харесвам, но просто вече ми писва да държа неща, които не са в годност. Отива се на Max Factor едно. Течно червило. Беше хубав, но много бързо се пресече. И нещо също изтекло на Impala. Виждате какъв вид е. Има още продукт, но се тръгва по същата причина. И това е всичко, което съм събрала. Съжалявам за гигантическото видео. Няма да ви губи повече от времето. Благодаря за гледането и до скоро.